Благодаря, че сте тук с нас, че присъствате на това наше, бих казал, уникално събитие. Благодаря ви! Община Русе, общинско предприятие Русе Арт и Big Band Русе, сме си поставили една доста амбициозна задача, но мисля, че ще се справим с вашата помощ. Искаме да възродим джаза в Русе, да върнем старата слава на Русе като столица на джаза в България. Тази връзка искам да припомня, че миналата година направихме съвместно едно уникално събитие Big Band парад, за което Big Band Русе беше удостоен с кристалната лира на Съюза на музикалните дети в България. Thank you.